Здравейте, потребители на VBOX и YouTube. Аз съм Любо. И сега започвам ново оцеляване. Имаме XP, не знам какво е. Minecraft Village Survival. И много хубав сит на 1.5.1 село, и то доста голямо. И да, това е епизод 1, сигурно казах, забравих. Аз помня като муха. И си започвам. Сега малко дърво. Не, първо овцете ще побия. Не знам дали ще чувате звука, просто защото като снимам клипове и съм пуснал звука, гласа ми почти не се чува, само звука много силно се чува. Съм го направил на 1 или 2 май, не знам, сега ще проверя. Ще направя на 5, да кажем. Ще играя на Peaceful, докато докато не си направя къща. Айде, тъпо да. И после ще се пусна на Easy, после на Normal. И да, ще се оцелявам. Така. 20 дърво. Сигурно ще има лак, не знам. Да, някои хора не знаят как правя и така, без да го местите. Направо си цъка. Това задържате Shift и натискате лявото копче на мишката и то отива нагоре или там на където искате. Малко храна ще взема. Умирай. Де пак жоли, супер. Много хубав сит. Предлагам ви да си слушате 1.5.1 Minecraft. Тя е много хубава версия. И да знаете, на главното меню сигурно няма да видите Texture Packs. То е ето тук, нали, натискате Options и ето го. Texture Packs. Само да се направя на български. Къде е български? Ето го. О, третият език. Така. И сега коя къща да е моята? Коя? Тая голяма ли е? Да, голяма е. Може би ето тази. Мъгъ. О, гъ е! Къде е вратата? Гъба. Гати, колко ми. Айрон. Доста селени има тук. То се готини с хубаво филта. 3 емералда за една ножица. Няма стане. Само да видим телефоните. 1 емералд. То се готини. 19 вълна. Няма да влияе тя. Кирка. И градва. Виждате, имам нови ачивменти. Това е просто... Просто защото постоянно се апдейтвам Майнкрафта. Не седя на една и съща Майнкрафт версия. И то, нали, изтриват са всички ачивменти, ви се изтриват. И за това. Да не кажете, че съм читвал. Жалко, че не може да слагате... Да се намести микрофона. Така, готово. 19-20. То се спаси да не му вземе демидж, като падна върху
Тема. Ама да, за какво? Нещо, както си слагам, така изведнъж ми слага по 3, по 7. Ох, защо не си направих по дяволите? Клика. Обновяване. Много искам да не да се разви много добре Village Survival поредицата. И тя с... Ах, тая тъпа овца! Ще да бъде много готино, когато убиете овцете да ви пускат овцешко, а когато ви острижите да ви пускат такова. Още една... Ще взема това. А пък когато ги острижите, когато ги убиете да ви пускат овцешко, ако възможно има такова нещо. А пък когато ги острижите да ви пускат вълна, ще бъде много готино. А някой път, когато ги убиете да ви пускат и двете. Омага. Много странно спалното виждате. Бъди ти гадно същество. Тук виждам, има много овце. Картофи! Ще ги махна. Мале! Аз съм богат. 24 картофа. Тя си купа нова мишка, тази нещо ме... Мале, колко. Ще го купая с каменната килка. Тяват ми толчево все пак. Ето така. Колко малко купчета станах. Почти втори левел. Ще се опитам с 19 вълна. Тази може да я убия. Дето ги взеха ли? Омага! Дигна се. Пак чувам и аз много чувам. Чакайте само малко. Изчакайте само малко. Така, готов съм. Оправих си... Бях забрал да се включа слушалките. Така. Много овце има тук, бе. Една овца се наява. Тази овца не гледаше, бе. И не ми даде XP. Това гадняка. Вълна не ми даде. Даде ми. Имам идея, начин. Тъмната вълна ще бъде за легло, а пък бялата вълна за един емералд. Да го взема. Омага, защо е толкова тъмно в къщите? Те тъпи селендури, що не са си слагали факли. Чули се тази ли да ми бъде къщата или от другата? Много къщи има тук. Нямам идея. Къде? Така. Какво продаващо? То съм го виждал. 9 риба за едно емералд. 11 емералда за един компас. 22 кола за един емералд, че си готин. 19 пшеница. Ще взема едно емералд. Бързо, фастър. Да взема още малко пшеница.
деца. Уау! Бързо! Хайде! Ти ли си? Не. Омага. Светлината беше се прецакала. Къде си ти? Ей! Първото ми емералд, още първия епизод! Уху! Мисля това да бъде. Няма да бъдат много дълги. Да, това ще бъде епизода. Надявам се да сте го харесали. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се, харесайте клипчето и да! Аз бях Любо и чао!